Лавина затрупа един човек на Банско за спасителната операция след малко на живо в новините. Българин може да получи смъртна присъда в Иран. След малко в новините. Опитал ли се шофьора на тир Живко Русев да пренесе 135 кг хероин през границите на Ислямската държава? Изненадващи новини около похитителя на автобуса от вчера. Добър вечер, вие сте избити ви новините, аз съм Гена Трайкова. Добър вечер и от мен. В сряда, 28 януари, аз съм Веналин Петков. Лавина затрупа един човек на Банско. Инцидентът стана днес преди обед. Първоначалната информация е, че лавината е предизвикана от 28-годишен софиянец, който карал сноуборд със своя приятелка. Тя е невредима. За инцидента и спасителната операция сега на живо от Банско Антон Хекимян. Добър вечер. Добър вечер, Гена. Тони, продължава ли все още спасителната операция? Гена, точно преди минути се чух с Румен Бараков, който е началник на базата при Планинската спасителна служба, тук, където се намираме сега. Той в момента е на мястото на инцидента. Операцията продължава и в този час. Не се знае точно кога ще приключи, подробности за нея след малко от моите събеседници. Само преди това искам да кажа, че се издирва 28-годишният Виктор Гербев, който, както казахте и вие, е карал сноуборд в така наречените улеи. Това са западните склонове на връх Тодорка. Всъщност това са най-опасните места извън пистите за каране на скиса и те са най-опасните места, които могат да причинят лавини. Веднага представям моите събеседници. Един от тях е Методи Баненски, който е спасител и буквално преди минути се завърна от мястото на инцидента, както и кмета на Банско Александър Краваров. Добър вечер и на двамата. Първо към вас, Методи. На какъв етап в момента е спасителната акция? Аз преди да говоря на този въпрос, искам да помоля всичките, които в момента звънят на Виктор, да не му звънят, защото GSM-а жизнено много ни трябва сега. Ще работим с една апаратура да го намерим по GSM-а. Затова умолявам всичките, които се опитват да му звънят, да спрат, за да не му се изтощи батерията. Това е последната така наша надежда да го откриеме с... Дори в този късен час операцията продължава. Само искам да кажа, при много тежки условия. Ние преди малко с оператора Кристиян Иванов се завърнахме от мястото също така. Горе вали сняг. Трудно е? Да, горе вали сняг. Лавинната опасност се усложнява. Още има много голяма лавинна опасност и за нас вече. Но акцията, не мога да кажа в какъв... GSM-а всъщност GSM-а всъщност е разковничето, ако можем да го намерим. Акцията не мога да кажа. Може би е в начален етап, може след час време да я приключим да го намериме. Може би и утре да продължиме. Ако акцията се преустанови тази вечер, кога е най-ранният час, когато може да започне отново? Най-ранният час е утре сутринта, по светло време, да видим каква ще бъде установката. Ако е с повишена лавинна опасност, ще влезем много предпазливо. Ако нещата са ще влезем и с друга техника, и с повече хора. Но утре ще бъде... Като дойде, утре ще се разбере. Има ли шансове момчето да оцелее? Не искам да го кажа това. Шансове в историята има много. Много хора са седели живи под лавините, намирани са. Лавината е много голяма, 900 метра е склона, дълъг, в долния край се е спрела с 8-9 метра дълбочина на снега, дето е натрупано. Много мощна лавина е. Ние за това и работиме, да има някакъв шанс да го намерим. Колко часа последно към вас продължава вече работата? От 11 без 5 започнахме. На обяд? Сега на обяд, да, сега колко е часа? 7 предполагам. Да. 8 часа вече и още колегите са горе. И още продължавате по последна информация. 7 души работят, но повече от 20 са го търсили днес. 7, защото повече не трябва. Има мъгла, има снеговалеж, има лавинна опасност. Там са най-опитните останали. И това ще отида и аз за сега с уреда, който ще ни докарат от София. Добре, благодаря. Преминаваме към другия ми събеседник, кмета на Банско. Добър вечер. Момичето е оцеляло. Знае ли се всъщност кой е основният причинител на лавината? Доколкото разбрахме, те двамата, спускайки се, са причинили лавината. Значи това ще го установи
нашата група от спасителна служба и полицията, защото последната информация, която аз имам, че групата е била около 12 човека и преди тях са минали 8-10 души. Те двамата минават след това и предизвикват свличането на лавината. Момичето и младежа. Тя е оцеляла. Какво разказва? Не мога да кажа нищо. Аз не съм говорил с нея. Тя беше горе на местото, където е лавината. Колкото разбрахме, тя помагаше, да. Но контакти с нея имаха само нашите спасители Румен и Пешо. Доколкото разбрахме, тези улеи са най-опасните и обаче те се намират извън зоната за ски. Защо се позволява там да се спускат хора? Значи там никой не позволява да се кара. Навсякъде има указателни табели. Винаги спасителна служба и службите на ЮЛЕН предупреждават, че там не трябва да се кара. Значи отиваме там с риск да не се върнеме. И това е показателно случая днеска. Надявам се да не е трагичен случай, но с едно от момчетата, който говорих, той каза, че утре пак ще спусна там. Независимо, че днес е станал инцидент. Ще се спуснат много там. Добре, благодаря ви. Само преди да приключа, да обобщим информацията. Търси се 28-годишния Виктор Гербев. В момента продължава издирването му. 7 души работят там, както и шефа на спасителната служба тук. Всички там са под реалната опасност от нова лавина. Спасителите предупреждават, че навсякъде тук около Банско наистина има опасности от нови лавини и хората да не предприемат рисковани действия. Това от нас. Продължаваме да следим обстановката. Благодаря ти, Антон Хикимян, на живо от Банско с подробности за спасителната операция. Днешният инцидент се разигра на едно от най-красивите места в ски зоната над Банско. Билото, от което при ясно време се вижда почти цял Пирин. Двойката бордисти е ползвала лифт Шлема, който върви по билото на планината. Но вместо да тръгнат по маркираните писти, те са решили да се спуснат по един от така наречените бъндеришки улеи от другата им страна. Стръмният скат е извън ски зоната, но е любимо място на така наречените фрирайдери, скиори и бордисти, които карат в дълбок и необработен сняг. Тези места са силно лавиноопасни и, за съжаление, често са смъртоносни. При нас сега в студиото е Емануил Емануилов от Асоциацията по ски, свободен и екстремен стил. Добър вечер и благодаря за снимката на улеите, която предостави вашата асоциация. Добър вечер. Нека да кажем първо, че вашите членове предимно карат по места като тези, които току-що видяхме. Това е невероятна тръпка, това е невероятно изживяване. Но вашия коментар на какво се дължи днешния инцидент? Днешният инцидент е свързан главно с метеорологичната обстановка в планините. Последния месец е редуването на топли и студени въздушни фронтове, обледеняването на снежните склонове преди 2 седмици и падналия дъжд, застудяването и новия снеговалеж, последен от бурен вятър, който премести огромни снежни маси по подветрените склонове и образува снежните дъски. Това на практика обяснява технологията на образуването на лавината. Получи се един леден слой. Да, с малко сцепление. Докато духаше силния вятър и беше топло, заледи се този леден слой и днес и през последните няколко дни падна един много тежък нов сняг. Да. Това как се образува на такава лавина? Всъщност какво правят скиорите там, че да тръгне тази лавина? На практика се образува един слаб долен слой, върху който се натрупва новия сняг. Сцеплението е малко и ние го наричаме спусък. Необходимо е човешка намеса на скиор или сноубордист, който да кара в този момент по този терен, за да образува падането на горния слой. Вие имате изживяване с лавина. Как се усеща човек при такива условия? Аз за щастие съм паднал с малка лавина. Усещането не може да се опише и е доста неприятно. Какво бихте посъветвали тези, които ще се изкушат да излязат отново на пистите? Нашата асоциация има доста богата база данни, която съдържа основните неща за лавинна безопасност. Говоря като теория. На практика спортните магазини предлагат пълна гама от оборудване за лавинна безопасност. От лавинните предаватели, както ние ги наричаме пипсове, до лавинни сонди и лопати. Разбира се, всеки, който се снабди с такава екипировка, трябва да може и да я ползва. За целта ние организираме всяка година за нашите членове и за желаящите. Разбира се, отворени са курсовете по лавинна безопасност. Говорихме за метеорологичния фактор, за оборудването накратко. Кажете,
важността на човешкия фактор и подготовката. Може би това е най-важното, което трябва да споменем като предупреждение и като поука от тази случка днес. Всеки знае, че човек трябва да може да реално да преценява дадената обстановка и да знае кога да може да се откаже. На практика това идва и с опит, и с обучение. Обучение, само обучение. Благодаря ви. Дано днешният инцидент не прерасне в трагедия и дано това да е последния път, в който говорим за такива случаи. При нас беше Емануил Мануилов от Асоциацията по ски свободен и екстремен стил с съвети за лавинна безопасност.